И здравейте хора, днес ще играем Knife vs Gun vs съм поправили. Не питайте откъде имам този пистолет и този меч. Какво? Значи убил съм Дагестан. Значи хора вече да знаете, може да убивате Дагестан. От мен... Къде е това си човек? Тако Black Boy. Айде. Yes. Запивай. Опа. Нищо не сте чули. Добре. Що е било, нали? Не. Добре. Мале хора, как се припустих. Ето, да видите инвенторито ми. Ако искате трейд, как така? Ще ви дам всичко безплатно. Той ще ви дам само 2 шарка. Това е. Що игра се за мен? Не знам. Как така през стена може... Добре, вече знам, че през стена може да се убива. Как ти дагестанец? Добре. Много съм отличен хора. Пишете в коментарите дали искате следващия клип да играя истинската Murder Mystery. Прето се крие. Добре. Yes, хубаво. Не искам нищо. Добре, този иска да играем, защото знае, че ще го прибия. Може пък Кито и мен да ме прибие, но това няма да стане. Аз съм имал и бомба. Да, защото аз съм простак и не... Добре, гледал съм Murder Mystery. Много мисля за Murder Mystery. Тя е една от най-любимите игри. Любя къде е Ким Пионио. Те ще му обясня. Да. Гледай ти, да не казвам. Добре. Мотваме така се подра да се... То си как така не го...
Как така не мога да се силам? Голи оцелих аз. Видяхте, че куршума буквално му мина. Стяга. Мале колко съм тъп, хора, мале колко съм тъп. Мале тук само една точка и съм умрял. Съм детнал, така да се каже. Детнал. Мале. Добре, се справям добре. За сега. Но нямам повече възможност. Мале. Това беше много добро. Вижте ли какви як мечат? Кефи ли ви пишете в коментарите? Лишнах се! Не! Лишнах се! Не, това... Не, искам още едно. Идвай да те размача направо ще те... Но този иска ревенч. Не, аз играх на... Добре, аре, това. Този мап не ми е много познат, ама ще го игра. Аз не знам той откъде е. Сега не знам той от кой ъгъл е. О! Добре, мислех, че ще оцели точно долу. Даже съм си взела и пистолета и искам да стрелям. Чакайте, той е тук. Той сега ще ме бях точно до него и това не ми го уче. Как ти гличовата игра? Добре. Добре, че играя Murder Mystery, затова съм толкова точен. Защото аз съм правил трикшотове, само че не съм заснемал. Добре. И сега се кача... Като спам джумпър няма... Ливна! Ха-ха! И хора, сега само последен матч и трябва да спирам, защото играта ми казва, че YouTube ми казва, че ако един клип ми е... Чакайте само малко. Ако един клип ми е над... това няма да е добро. Ако един клип ми е над 15 минути, трябва да свършам. Мисля, какво е това? Така да добре. Добре. Така. Милки, чао, абонирайте за канала. И чао.